Здравейте хора, днешното видео е гаснало тока. Гаснал е тока, снимам със светкавица. Казвам. Нещо стана с PlayStation. 4. Свети, вода е лава! Кобе! Вода е лава! Бързо качи се някъде! Вода е лава! Не успях, минаха ти 5 секунди. Не ми пука, няма да умра. Няма да ти гориш от играта. Wait. Имам Nine quest. Хора, изгаснал е тока да ви казвам. И е много страшно вътре. Хора. За това, че с тихо да ви казвам чао.